Здравейте на всички, добре дошли в Pick 'em Challenge за ден 3. Ето ги моите предположения, Астралис срещу Дигнитас. Мисля, че Астралис могат да се справят с Дигнитас, вече ги победиха им път в турнира, макар че Рубино наистина бис на последния ден срещу Counter Logic Gaming, така че имайте преди, че Дигнитас също имат доста голям шанс да вземат този матч, но реших да избера Астралис просто защото съм си взел техен стикер. Ninja Sin Pyjama срещу Flipside, мисля, че NiP ще продължат напред и ще бият Flipside. Flipside наистина са доста добри също, но NiP играят на по-голямо ниво. Liquid срещу Маус, Liquid според мен със сигурност печелят този матч. И Fnatic срещу Face, знам, Fnatic не успяха да бият срещу Face първоначално, но този път мисля, че Fnatic ще продължат, все пак не вярвам да толкова рано от турнира да отпаднат, така че това са моите предположения за ден 3. В ден 2 отцелих само 3 мача плюс четвъртия Дигнитас, на който можах да сложа стикер. В ден 1 отцелих всичките без Fnatic и този, който не сложих стикер. И да, още дето е това. Клипчето, очаквайте ме утре стрима от 11.30 на всичките мачове на живо hitboxtv.com. Линка долу в описанието, стрима ми от 11.30 сутринта, започваме с първия матч Астралис срещу Дигнитас. Без от 3 са мачове, така че очаквам ви утре, да не забравяйте да дойдете на стрима. Чао!